Началото на 2013 стартира много по-динамично по отношение на кредитирането в сравнение с същия период на изминалата 2012 година. Лихвите по ипотечните и по жилищните кредити падат бавно, като тенденцията остава да клони към слабо понижение. Банките все по-активно започват да предлагат оферти с фиксирана лихва в началото на периода или значително по-ниска лихва само за първите 12 месеца от периода на кредита. Но предлаганите оферти трябва да са изключително внимателно разглеждани, тъй като кредита е съпътстван от множество допълнителни услуги, като застраховки, кредитни карти, комунални плащания, месечни и годишни такси по поддръжка на допълнителните услуги. По този начин един привидно атрактивен кредит може да се окаже много по-неизгоден за вас. Все повече кредитоискатели изискват и се спират на оферти с по-прозрачно определяне на лихвата, която е базирана на пазарните индекси като Euribor, Софибор или основен лихвен процент на БНБ. Трябва обаче да имате в предвид, че някои от тези индекси в момента са на дъното и това може да не е най-изгодната оферта за вас. Кредитоискателя е добре да знае как може да защити правата си. Трябва да знае, че е длъжен да изисква от банката подобна преддоговорна информация за кредита. Трябва да знае, че може да се откаже от кредита в рамките на 14 дни след подписване на договора за кредит. Както и, че банката няма право едностранно да променя методологията по определяне на референтния лихвен процент. За нас ще е удоволствие да ви консултираме по този труден път с цел да изберете най-добрата оферта и да защитим най-правилно интересите ви.